Здравейте, приятели! Започва Песни за душата. Аз съм Миглена Хаджипенчева. Готови ли сте и за днешната ни музикална разходка? Дестинацията е ясна. Тя е предпочитана от всички ценители на градския жанр. Знаете я. Света на старите градски песни. Може би те са сред най-прочувствените творения, създадени в българската музикална история. И макар, че от зората на жанра са изминали десетилетия, тези песни звучат и днес. Развиват се и имат свои нови привърженици. Ето за тази кауза работи и екипа на Песни за душата. Но убедена съм, че всички знаете, песните не бива да бъдат обяснявани, а те трябва да бъдат чути. Видях моята Изабела, да целува в тъмнината, една лично с мустаката. Аз поисках обяснение, тя ми каза с извинение. Чуй ме, той е танцувача, той ми учи кукарача. Добра среща отново във Велико Търново. Завоювахте и медали, и купа грамоти. Доволна ли сте от представянето? Много съм доволна от представянето, за което още тук искам да им благодаря, защото аз самата не мога нищо без тях. А те бяха наистина чудесни днес и аз им благодаря, за което пожелавам им и друг път така да се представят заедно с мен. От кога съществува състава? Съставът е на много години, от 85-та година е. Значи на 35 години сме. Правихме си юбилей, 35 години. Наистина от това, което е в основаването, съм само аз. Всичките другите са ми се сменили, въпроса е, че съществуваме без да сме прекъсвали.
този репертуар, с който се представихте, нов ли е, как го сформирахте? Ами, този репертуар, втората песен, що ме питате така, ще отговоря. Значи и популярни песни правим, и авторски песни правим, чиято музика е моя. Може би втората песен беше музиката моя. Авторска също, душата ми е струна и тя беше моя музиката. Текстът е на една вече отишла си бивша певица. Душата ми е струна на цигулка, докосната от спомени трепти. Сърцето ми е детска люлка, още чувам тихо мама шепне спи. Сърцето ми е детска люлка, още чувам тихо мама шепне спи. Душата ми е струна на цигулка, докосната от спомени трепти. Сърцето ми е детска люлка, още чувам тихо мама шепне спи. Сърцето ми е детска люлка, още чувам тихо мама шепне спи. Все още детството не си отива, как искам старостта да ежи мама. Докато детството е в мен, ще бъда жива, нали казва, душата бръчки няма. Докато детството е в мен, ще бъда жива, нали казва, душата бръчки няма. Слушам всяка птича песен, във всяко цвете виждам нежен зов. Дори и в моята късна есен помня, що значи думата любов. Дори и в моята късна есен помня, що значи думата любов. Все още детството не си отива, как искам старостта да измама. Докато детството е в мен, ще бъда жива, нали казва, душата бръчки няма. Докато детството е в мен, ще бъда жива, нали казват, душата бръчки няма. Разчувствахте се, нали? Това е нормално. Случва се винаги, когато звучат песни от този жанр. Песни, които разчувстват всяка нежна душа. Ето защо ги наричаме песни за душата. Предлагам ви още няколко от тях. Thank you.
нашата прегръдка и огнена целувка на войната ни страст. Целуна в зори, тъй както слънцето цветята, в твоите утрини лъчи, със своята слънчева позлата. Тогава ти, тогава, в този ден, в твоя час, изпепеляваш на прегръдка. Едва ли можем да се наситим на песните от този жанр? Искаме още и още. Защото какво е една душа без музика, лирика и любов? Именно музиката, лириката и любовта държат будно човешкото съзнание и го издигат над дребнавостите в ежедневието. Сега, какво ще кажете? Нека отново да полетим от тук до Луната. Oh.
фолклорът за един по-добър свят. Под това мото предстои да се проведе петото издание на Световния шампионат по фолклор World Folk. Хиляди участници от цял свят, от различни континенти и държави, етноси, религии и възрасти, наследници на древни култури и носители на националните си фолклорни ценности, ще дадат своя принос за съхраняването на културната памет на човечеството и ще докажат градивната сила на фолклора и позитивността на творческия дух. Петият световен шампионат по фолклор, World Folk, ще се проведе от 20 до 30 август 2015 година в български курортни селища – Несебър, Слънчев бряг, Бургас, Обзор, Свети Влас. Изпълненията ще бъдат оценявани от Международна журираща комисия по системата на Световната асоциация на фолклорните фестивали. Поставените оценки на новите световни шампиони ще бъдат валидни за класиране в световната ранглиста по фолклор. Заповядайте! Вървим към финал на днешната ни среща. И финалът ще направим подобаващо, както заслужава едно музикално предаване. Ще се разделим с песни. Дами и господа, оставям ви да чуете изпълненията, които ви предлагаме, а от мен довиждане до следващата седмица. Топли, недоспалите твои очи, за
за да има в морето моряци, трябва майка да ги роди. И целувам ръцете ти топли, недоспалите твои очи, за да има в морето моряци, трябва майка да ги роди. Спалите твои очи, за да има в морето моряци, трябва майка да ги роди. Кога е създадена групата за старите градски песни? Преди 16 години е създадена и така времето се лети. Доста репертуар се е натрупал. Тук сме ви гости през година. Чести гости на вашия фестивал и на много други, съответно. Как събирате песните за репертуара? Как ги подбирате? По най-различен начин. Най-вече това, което им се харесва на жените и което им пасва на гласовете, съответно. Защото всичко, което правим като музика, се изпълнява на живо. През старите градски песни говоря специално. И така. Как же жените се чувстват в този състав? Едни и същи ли са през годините? Едни и същи са. Почти не се е променил състава, с малки изключения. 2-3 жени са се заместили и така години наред. Те са като едно цяло семейство. Как минават репетициите? Каква е атмосферата при вас? Много спокойна. И просто, както казват, като на седянка. Сядаме си, почваме с репетициите, пеем си песните и така. Какво е за вас песента? Вие се занимавате с това отдавна? Еми аз, това ми е професията, с това се занимавам. За мен песента си е цяло богатство, трябва да се изпълни всичко както трябва. Всеки елемент, всеки детайл. Така че нещата са свързани с много работа и труд. Да те стигна.
Ай, да ми приспиш тогава.